Баскетболен клуб Берое е домакин на Овергаз в двубой от 11-я кръг на мъжката група. Срещата е в неделя от 17 часа и 30 минути в общинската спортна зала. Баскетболен клуб Берое приема състава на Овергаз в среща от 11-я кръг на мъжката А група. Двубоят е в неделя от 17 часа и 30 минути в общинската спортна зала. Настроението в лагера на Старозагорци е приповдигнато, като всички се надяват на успех, въпреки че съперникът е лидер в шампионата на А група с актив от 9 успеха и 1 поражение. Зелените са на трето място в таблицата на временното класиране преди кръга с 7 победи и 3 загуби. Мисля, че тази момчета ще дадем всичко от себе си да вземем този матч, защото е един от най-важните до края на сезона. Остане още един мач с Русе, като гости. И мисля, че това много сериозно трябва да се замислим и да го вземем. Както следващия. Овергаз е един от фаворитите, обаче ще успеете ли да ги изненадите тук в Стара Загора? Мисля, че в момента е много добро състояние отбора. Не искам да кажам големи думи, обаче мисля, че няма да имаме толкова големи проблеми. Оптимист преди срещата с Овергаз е и старши треньора на Старозагорци Алексий Алексиев. Според специалиста, въпреки няколкото леки контузии, получени през седмицата, всички състезатели на Берое ще бъдат на линия за двубоя. Момчета се тренират с настроение, имаме малко проблеми. Бойко Миленков, Илия Георгиев и Петър Загоров. Това е най-тежкият матч срещу, може би, най-стойностния отбор. Хората са взели мерки, софийски съдии, може би един от мачовете, който е възлов и за класиране. Опасения от съдейството ще имате ли при тази ситуация? Съдиите помогнаха малко в първия мач в София. Надявам се, това са двама съдии, които свирят в Националната баскетболна лига. Специално за това мач са изпратени, така че да се доверим на съдиите. Входът за срещата между баскетболен клуб Берое и Овергаз е свободен. Ръководството на Старозагорския клуб ще осигури по една безплатна бира за всички фенове, които подкрепят домакините по време на срещата.